вече навън е достатъчно студено, за да предпочитем да си останем вкъщи. С това обаче възможностите за физическа активност намаляват и особено тези, които не са фитнес фенове и нямат никакви уреди вкъщи, не ходят на фитнес, за тях съществува риск през студените месеци да се обездвижат, тъй като движението навън не е за предпочитане, им се излиза навън, студено е, ограничава движението до минимум. Какво можем да направим вкъщи? С подръчни материали, така да се каже, използвайки това, което имаме вкъщи, това, което всички имаме вкъщи, за да правим упражнения. Ако все пак някой ви мотивира, какво може да направите? Ако все пак почувствате нуждата да се раздвижите, какво може да направите? Всеки има маса вкъщи или кухненски плод. И в право положение можем да извършим някои упражнения до масата. Дори ако не сте толкова така физически трениран, вие можете да направите едно разтягащо упражнение. И силово за, в случая, лявото ми бедро и разтягащо за дясната тазобедрена става. Ето, опирам се с дясната ръка на масата, прикляпвам напред, задържам и спъвам коляното отново. И отново приклякам, клякам, 7-8 до 10 пъти, обръщам се и сменям краката. Едно силово упражнение, много подходящо, когато се облегна с ръце върху масата и повдигам ту левия, ту десния крак в страни. Ако има място назад, мога и назад да ги повдигна. Спокойно, даже може и на предмишници да се облегна. Не се притеснявайте, кръстът не се натоварва, гръбначен стълб въобще не се натоварва. Спокойно може да повдигнем един след друг или 5 пъти десния крак, а след това 5 пъти левия крак. И ето така ще задвижим хубаво големият тазов мускул, малкия и средния отстрани. Ще мобилизираме малко тазобедрените стави, ще натоварим коленните стави. Нещо по-леко, ако това ви се струва доста тежко, можем в разкрачен стоеж да се облегнем отново на масата и да приклякаме ту вляво, ту вдясно. Още едно упражнение, за което е необходимо да имаме стол. Да имаме стол. Момент, секунда, нещо имам тук в джоба. И така. Сядам се на столчето до една врата. Ако вратата е срещу мен, отваряме и се хващам за дръжката. Дори да съм слаб, да не съм толкова, така да се каже, трениран, едно от упражненията е да ставаме и да сядаме. Ставаме и сядаме. 10 пъти повтаряме. Натоварваме мускулите на бедрата. Ставаме, сядаме. Колкото по-бавно го извършваме, толкова по-дълго време натоварваме мускулите, толкова по-ефективно е упражнението. Бавно. Сядаме. Бавно. И отново сядаме. Ако искате да се хванете някъде, дори ако сте дълго време обездвижен или след операция, можете да се държите за вратата, която е отворена срещу вас, или се държите за дръжката и си помагате. И така, това са някои идеи за упражнения в къщи през зимните месеци, когато навън е студено, с подръчни материали, без да се нуждаем от специални уреди. В канала Prevention Forever
можете да намерите и видео специално за упражнение от седнало положение, ако упражненията от право положение са ви трудни. Така че вижте и това видео за упражнението в седнало положение. Можете да направите няколко упражнения и от този тип. Аз съм Васил Димитров, това е каналът Prevention Forever. Останете здрави и до скоро!